Изпратихме една трудна година на извънредно напрежение и липса на предсказуемост. Провалени държави, замразени конфликти, войни, включително хибридни, конвенционални, терористични атаки, невиждана миграционна вълна, рекорден брой кризи, имигранти и изключителна нестабилност по света белязаха изминалата година. Средата за сигурност и глобалният дневен ред се влушиха и промениха изцяло. Въпреки предизвикателствата, през годината България бе фактор на стабилност в региона и в Европейския съюз. Изиграхме своята отговорна роля като проевропейска сила на Балканите и отговорен член на Европейския съюз и НАТО. 2015 бе година на активна и принципна българска външна политика. Уважаваме човешките права на бежанците, но и пазим добре границите си. Работим за свързаност и интеграция на Балканите, но очакваме правилата и принципите на добросъседство и обективно представяне на общата ни история да се спазват от всички. Активни сме и в региона, и в Европейския съюз, и в НАТО, и на световната сцена. България бе източник не на проблеми, а на решения. В Европейския съюз няма големи и малки държави. Именно защото всеки може да е част от решението. Стига да е активен и амбициозен. Европейският съюз е платформа за държавите да се развиват и да вървят напред. Европейският съюз в никакъв случай не бива да стимулира връщане към политиките на велики сили и сфери на влияние. Голямата, но крайно опасна игра от 19 век не бива да бъде продължена. В 21 век се изискват нови идеи, а не връщане към погрешни идеологии от миналото. Имаме нужда от качествен дебат. Как да постигнем траен мир и върховенство на закона в Европа и по света? А мир можем да постигнем само, когато и силният, и славият, и малкият, и големият, и богатият, и бедният са равни пред международното право, а правилата важат за всички. През 2015 година бе постигната стабилизация във вътрешно-политически план. Това даде възможност да се постави фокус върху модернизацията и реформирането на важни сектори. Безработицата падна до най-ниското си ниво от 2009 година насам. През годината България записа и най-добрия резултат в усвояването на еврофондовете и е втора по скорост на усвояване за годината в Европейския съюз. Постигнатата обща успеваемост от 96% за първия програмен период е безспорен и голям успех на страната и на правителството. Днес тероризмът е предизвикателство и заплаха, с която можем да се справим само заедно. Трябва да видим същината на проблема. Тероризмът започва там, където образованието се е провалило. Терористите трябва да бъдат победени от Международната антитерористична коалиция, на която България е активен член. Но тяхната идеология не може да бъде ликвидирана с оръжие. Идеологията на тероризма може да бъде победена чрез образование и интеграция за бедните и маргинализираните групи в обществото. The past year has been filled with events expected and unexpected as well. On the international arena, we have witnessed many conflicts and armed clashes in several parts of the globe. We witnessed the escalation of the terrorism to critical levels and the brutal murders of innocent civilians, which in turn forced millions
of people to seek refuge outside of their homelands and to head to Europe and across the Middle East countries. The international community, however, became more united and vigilant and committed itself to resolving these conflicts peacefully and stopping terrorism. Mr. President, distinguished ministers, on this occasion, I would like to stress our confidence in your ability to lead firmly the Republic of Bulgaria forward toward a better future. We also wish the Bulgarian people a bright future, prosperity, and success.